Здравей, хора! Аз съм Бибирока и днес реших да направя реакция на музикален клип на песен. И песента, на която реших да направя реакция, е новата песен на Аврил, която се казва Hello Kitty. Не съм гледала клипа, дори песента не съм слушала. Така че, нека видим за какво става въпрос. Така, гледаме Аврил с много синьо нагримирана. С една поличка с нещо за ядене, както съм гладна, като нищо ще изям. Някакви танцуват с сини неща зад нея. О, храна! Китара, свири на китара. Някакви фонове червени на бели точки има зад нея. Да. Тук гледаме някакви влакове, тя сигурно ще пътува за някъде. Това е прилича на една песен Евровизия, дето бяха Верка Сердучка, кое знаете. Да, има яки ръкавички. Свири на китара. Hello Kitty! Добре, а къде е котката? Липсва котката. Добре. Тук едно колчони се вижда малко. Те очила, имах една госпожа, която носеше такива подобни очила. Бомбони! Тя сега отива да яде бомбони или не дей ще се развалиш фигурата. Да. Така. Някакви зад нея се размотават. Викаш ма аз? Идвам. Добре, подскача тук в магазина. Идеи ще изпъдат. О, какво е? Водка ли е? Какво е? Някаква водка, сигурно странна такава. Някаква чалма на главата. И тя му пляска тук. О, ще еде това да не е суши. Какво е? Ма е суши. Никога не забравила суши, сигурно. Кажете ми вкусно ли е, който е опитвал. Тук маха нещо. Прайса на... Да, здрасти. Добре. А, фотоапарат. И аз имам фотоапарат. Е, там стои, ма снима. Тя сигурно прави влогове. А, не е снимки. Тук се радва на снимката. Сигурно е излезнала много хубаво на снимката. О, много бързо тези неща се местат. Да. Мяу! Ама защо ме наричаш котенце? Аз, да. Благодаря, знам, че съм красива. Да. Тук отзад те маршируват нещо. Танците обаче са уникални. Има балони, гледам по стената. По стената, по тавана. Леко ще удариш камерата. Подскача тук косата и савей в нищото. И пак си мята косата. Опа, има ритна накрая. Нещо май не ме харесваш ли? Кво? Ако имаш проблем, кажи ми. Да, хора, това беше клипа. Клипа е доста еднообразен. Освен бомбони и розови панделки и полички, нищо друго не се виждаше. И някакви странни танци отзад. Песента не ми хареса чак толкова много. Напишете ми вие долу в описанието, какво мислите за песента и клипа, дали ви е харесал, дали не ви е харесал. Между другото, помня, като бях в 6-ти клас, тогава беше много на мода една песен на Аврил, Girlfriend. И беше доста голям хит, супер много ме кефеше. Тая песен, просто винаги като я чуя, се срещам за едно време. Hey, hey, you, I don't like your girlfriend. Да. Това беше мен за днес. Ще се видим следващия път. Чао. Ако клиповете ми ви харесват, можете да се абонирате за мен в YouTube, да харесате страничката ми във Facebook Baby Mirelka или да ме последвате в Twitter. За да следите всеки мой нов клип, абонирайте се! Линк за всичко ще намерите долу в описанието. Чао!